на нашата линия, скайп линия е евродепутата Андрей Ковачев. Добър ден, господин Ковачев. Добър ден. Основната ни тема е, по която и се спекулира много, е това. Повече или по-малко пари ще получим от Европейския съюз през следващите 7 години. Според премиера Борисов получаваме с 1 милиард повече евро. Според евродепутат от левицата госпожа Йончева получаваме с 1 милиард по-малко заради инфлация. Обаче трябва истината да е някъде по средата. Категорично получаваме повече, и то не само България, всички страни ще получат повече, защото тук говорим за два бюджета. Един е многогодишната финансова рамка, където ние сме една от малкото държави, които получава повече, около 800 милиона евро, повече отколкото в предишната многогодишна финансова рамка. И второто е фонда за възстановяване, където категорично получаваме изключително много подкрепа. Една огромна част от тази подкрепа е във формата на безвъзмездна помощ, и една по-малка част е като дългосрочен заем. И да е ясно, че този дългосрочен заем зависи от нас самите, дали бихме искали да го използваме и да вземем този заем. Общо цялата сума за България по двете, многогодишната финансова рамка и фонда за възстановяване след COVID-пандемията, е 29 милиарда евро, заедно с безвъзмездната помощ и с потенциалния заем, като това се разделя около 85% безвъзмездна помощ и около 15% възможният заем, който може да получим. Означава 24 милиарда безвъзмездна помощ и 4,4 милиарда или 4,4 милиарда потенциален заем, който може да вземе България. А на каква основа се разпределят тези пари? Защото веднага ни сравняват с гърци, получили повече. На какъв принцип? Това е толкова... Аз даже се учудвам как е възможно в абсолютни стойности да се сравнява нещо, което е несравнимо. Единственото сравнение е по отношение на процент от брутния вътрешен продукт на съответната страна. Ние получаваме един от най-високите проценти на безвъзмездна солидарна помощ към нашият брутен вътрешен продукт. Веднага чувам следващият въпрос: ама защо ни е толкова нисък брутния вътрешен продукт? Той се увеличи двойно. Тези, които говорят, бившите български комунисти, те трябва да отговорят на въпроса защо през края на 90-те години бяхме стигнали до 3 евро или 3 долара, по-точно, пенсиите и заплатите. Откъде сме стигнали и колко бързо сме наваксали повишаването на брутния вътрешен продукт, който да, не е такъв, както е в Гърция, както е в Италия даже, да не говорим за Германия. Тоест, и Дания. Да, така е. Не е коректно да се сравняват двете страни като население, а трябва да се сравняват като БВП и въз основа на това се разпределят. Разбира се, да. Това е важно уточнение, което направихте. Добре. Говорим за медицински проблем, който сполетя целия Европейски съюз. Не, цял свят. Но прави впечатление, че може би парите точно за решаване на медицински проблем са по-малко, отколкото се очакваше. Така е. Нека да се върнем назад. Историята на Европейския съюз е, че е оставил образованието и здравеопазването да са основна отговорност на националните държави. До преди пандемията изключително нисък беше процента на средства, които се отделят за здравеопазване. Някъде около 400-500 милиона евро имаше в европейския бюджет за здравеопазване. Програмата, която беше предложена от Европейската комисия, повдигна тази сума на 9,4 милиарда евро. И трябваше да отдели Европейския съюз само за здравеопазване, за превенция, за намиране на лечение и за ваксина, и то не само за коронавирус, става въпрос за лечение на рак, за важни хронични заболявания като диабет, като хепатит и сърдечно-съдови заболявания, да се отделят около 10 милиарда. За съжаление, съвета уряза този бюджет от 9,4 милиарда, който трябваше да бъде, на 1,7 милиарда.
виждате колко голямо намаление. Затова и Европейския парламент преди два дни гласува своята позиция, в която категорично не се съгласи с намаление от предвидените първоначално суми за здравеопазване, за образование, програмата Еразъм, за миграция по отношение на Frontex и опазването на външните граници, за инвестиции, които са в бъдещето, иновации, на новите технологии по отношение на IT сектора и на доколко Европарламента има тежест при взимане на тези решения? Защото в крайна сметка не всички зрители са запознати, не са длъжни да са запознати, нали, с бюрократичните неща там, взаимодействие. Така е. Този фонд, който е за борба с пандемията или за възстановяване на европейската икономика, там Европейския парламент няма думата. Думата има Европейския парламент в Европейския бюджет. Но годишната финансова рамка не може да бъде взета без съгласието на парламента. И тук Европейския парламент иска да започне преговори с съвета, които да бъдат много бързо започнати от германското председателство. Самата канцлер Меркел се съгласи в последната пресконференция след съвета, че предстоят тежки преговори с парламента, където парламента ще отстоява, след като беше гласувано това решение, ще отстоява повече средства за здравеопазване, за образование и за иновации и, разбира се, за външна политика, отбрана на и сигурност на външните граници на Европейския съюз, всичките теми свързани с миграцията. Но много важно уточнение, защото много се спекулира. Европейския парламент не пипа националните средства, които са за всяка страна определени от съвета. Тези 29 милиарда безвъзмездна помощ плюс потенциален заем, те си остават. Говориме за повече средства по така речените хоризонтални програми, които са общи за целия Европейски съюз, а не по отделните държави, които са определени средствата. Обща борба с тези здравни проблеми, вируси, сърдечно-съдови, рак, това е което Европейският парламент иска да има добавена стойност в Европа в намирането на ефективно лечение на тези бичове за човечеството, каквито са социално значимите заболявания. Преди малко ги изброихме. Господин Ковачев, казвате, да, не може да ги пипа тези средства. Могат ли да бъдат редуцирани въз основа на изисквания за върховенство на закона? Тъй като в България, знаете, има протести, опозицията казва, ето сега заради върховенството на закона, което тук не се спазва, може да ни урежат част от парите и въобще е така нататък. Странно е това, когато българската страна поиска, заяви много ясно, че иска критерия върховенство на закона да бъде част от тези критерии, обратно на страни като Полша, управлявана от господин Качински, или Унгария, управлявана от Орбан, които не желаят да има такъв критерий. Напротив, българската позиция беше, че ние желаем да има такъв критерий, и в заключението на съвета е записано една формулировка, която е много обтекаема. Затова Европейския парламент гласува да има много по-ясна, да се уточни как точно Европейската комисия или кой орган ще следи за върховенството на закона във всяка страна член. Ние многократно сме искали такъв общ механизъм за контрол на корупция, върховенство на закона, работа на съдебните власти. Това трябва да бъде и добавена стойност на Европейския съюз върху контрола на тези много чувствителни сфери във всяка страна. И не може да се обясняваме, че това е суверенитет на страната и никой не трябва да ни се намесва. И господин Ковачев, с това завършваме. Наистина ще ви помоля само, че в рамките на минута. Тъй като знам, че вие сте един от защитниците на зелената сделка. Само, че явно парите за тази зелена сделка, и то специално за България, не са достатъчни. Аз смятам, че ние трябва да инвестираме в новите технологии, но това е много дълъг процес, който става въпрос тук за десетилетия напред. Трябва да инвестираме в бъдещето и трябва да имаме достатъчно средства за иновации, за новите технологии в IT сектора и, разбира се, за новите енергийни технологии, които навлизат все повече. Ние не трябва да изоставаме за това. Трябва да инвестираме сега, в момента, като по никакъв начин не трябва да се плашат хората, че ще останат без работа, защото не става въпрос за затваряне на другите мощности в момента. Това е много дълъг
процес, но ние от друга страна не може да се капсулираме и да кажем, нас това не ни интересува, какво се случва около нас или нови технологии не ни интересуват. Ние си имаме нашите сега, искаме вечно те да продължат. Много грубо го казвам какъв е дебата. Да, паралелно трябва да инвестираме и в новите технологии. Да, аз съм запознат с вашата позиция. Въпросът е точно това опасение. Сега затваряме след някоя година тецовете, обаче оставаме без достатъчно пари, за да инвестираме в нова технология. Какво правим? Категорично това не може да е така, да затваряме нещо, когато нямаме алтернатива и няма перспектива за хората, които работят там. Трябва да върви ръка за ръка двата процеса. За това Европейския парламент каза на съвета, не сме доволни от това, че фонда за справедлив преход е намален. Това е инвестиция в бъдещето и се надявам, че ще има достатъчно средства, както преди малко казахте, за нашите региони също, които в бъдеще ще бъдат в преход, за техния справедлив преход. Никой не трябва да остане без работа, без перспектива и без доходи поради преминаване към някаква друга технология. Добре. Напротив, трябва да получи повече доходи, по-добра работна среда и особено за новите поколения да има образование в новите технологии и новите професии. Разбрах. На бъдещето. Добре, благодаря ви. Благодаря ви наистина, господин Ковачев, за това включване.